И здравейте хора, днес карах ще покажа един дрифт с неговото колело. И вижте той какво слага. Слага едно ше да звучи все едно мотор. Да, все едно като мотор. Кажи... И е малко колелото, защото... Да, виж колко е. Аре, напъхай го! Малко помогни. Ох! Бързо! Ние трябва да се прибираме 9, виждате ли? Да. Я покажи. Да, хора. Днеска е 9. Вижте. Днеска е буквално си. Аре, така е добре. Айде, вижте хора. Аре сега прави другия трик. Хайде, чао. Нямам друг трик. Имаш, това където се качваш. Да, аз го направих. Не го. Аре, чао. И се абонирайте за канала. Да. И хора, вижте, намерихме статив с Арек, сега го покажем. И ние намерихме ето този статив. Ето тук. И намерихме ето това лабубо, черното. Ето тук. И го даваме на giveaway. И чао от нас.